Здравейте, бихте ли се представили? Даниел Алешов. Вие сте букмейкър, ще ни разкажете ли къде и от колко време се занимавате с тази дейност? Значи, Бенковски, Кърджалийско. От година и половина се занимавам с тази дейност. Доволен съм много. А принципно основният ви бизнес какъв е? Имам и хранителен магазин. И фуражи, брашна се занимавам. И заведение, в което решихте в което реших да отворя Еврошанс. Еврошанс. И какви са ви наблюденията за тази година и половина? Какво се промени? Клиентите ви същите ли са? Имате ли допълнително? Клиентите ми се удвоиха и в магазина, и шанса да почнат да идват хора повече. Това, което вие наблюдавате като, как да кажа, като тенденция, когато дойдат, играят при вас и си тръгват, или напротив, седат, консумират заведението и освен това играят? Пият бирички, играят, някои яркийка. Принципно от игрите, които предлага Евробет, коя е най-популярната във вашето заведение? Еврошанс. Еврошанс. Лотоманията също наложих. Пускам около 350-400 фиша и то летен период. Зимата пусках повечко. Покера искам да го наложа, почнем да го играят. Обяснявам им там и ще се получи. И това, което наблюдавате като тенденция, смисъл, има ли примерно увеличена консумация, да кажем, на асортиментите в заведението ви? Да, има. На бирата, на кафето. Помагат ли ви промоциите, които прави Евробет, и харесват ли се те от играчите? Харесват се. И предполагам, че сега печалбата от 60 000, която се е паднала във вашия пункт, ще е най-притегателната сила за... Ще дигне рейтинга. На всяка цена. И нашия, и вашия. Предполагам, че няма да има човек в Бенковски, който да не е разбрал за такава печалба. Те още с нощи в 8-9 часа на колегите са звънили 6-7 човека. Не може да повярват. Седнем на ракийка в едно друго заведение и звънят. Пуснал със слух, звънят му, вярно ли е това? И колегата казва, вярно. Удари ги, 10-60 стинки. Вие какво бихте пожелали на други хора, които се колебаят дали да започнат да се занимават с такова нещо? Какво бихте им препоръчали? Да не се чудят, имат ли възможност, нека отварят и да работят. Смело. Няма да загубят нищо. Не им трябва кой знае какви пари, един телевизор и почва да правят бизнес. Лека по лека. Да пробват. Няма да сгрешат. Много благодаря. Желая много късмети на всички играчи във вашия пункт. Мерси.